Бургаската общественост се събра за да види документалният филм и книгата за съдбата на един от най-изявените бургазли от историята на града. Това е Асен Недялков Йорданов. Той е бил виден лидер на регионалната партийна организация. Живее обаче само 34 години заради политическо решение. Става жертва както на властта преди 9 септември, така и на комунистическия режим след 1944 година. Филмът е продуциран от телевизия СКАТ. Идеята за продукцията е на двамата негови синове Недялко и Чавдар Йорданови. Поводът е 100 години от рождението на баща им. Тя е трагична съдба не само негова, тя е на майка ми и на цялото ми семейство. И бихме искали повече хора да узнаят за тези събития, които са били преди 50-70 години. Този филм е актуален и съдбата на баща ми е също актуална, защото от 9 юни 1923 година до сега българин убива българина. И то по чисто политически причини. Филмът за Асен Йорданов е съставен изцяло от семейни снимки и писма. Те изобилстват заради непрекъснатата кореспонденция, която той води с жена си Кина, докато е лежал по затвори, лагери и следствия. И нашата цел беше чрез тях да можем така да направим, че през тези 45 минути зрителят да успее да изживее този наистина толкова трагичен живот на Асен Йорданов. И надявам се това да се е получило. Внукът на Асен Йорданов носи изцяло името на дядо си. Чувства се морално свързан и отговорен към неговото дело. Неговата цел е била да служи на справедливостта, на истината и на човещината, независимо в каква форма може тя да бъде облечена и в каква идеология да бъде вкарана. И може би именно за това той не е бил удобен на нито един от режимите, през които е живял. Във филма историята за живота на Асен Йорданов е разказана от сина му Недялко. Описват се мъченията и несправедливостите, на които е бил подлаган. А самата книга е съставена от дневници, писма и документи. Смениха се младежи, ветерани, съпартийци, земеделци, социал-демократи. Тогава още е било демокрация. Призовавам към прошка, към милосърдие, към помирение на българската нация. Асен Йорданов е умъртвен на 27 март 1947 година чрез инжекция от партийните си другари пред очите на собственото му семейство.